експерт, процент на работодатели, синдикати и представители на правителство относно корекциите на бюджета и във вторник дали ще сте готови с новия вариант? Ние сме получили всички предложения на КНСБ, на подкрепа, на работодателите. В момента се параметрират. От гледна точка на политиките са ясни, от гледна точка на числата ще бъдем готови до утре и ще има отново разговор, за да се види дали увеличаването на разходната част и намаляването на приходната ще намери разбиране за това какво прави дефицит. В крайна сметка опозицията продължава да настоява бюджета. Не мога да обясня какви са рисковете и защо правителството не предприема този ход. За да бъде оттеглен бюджета, вие помните в началото на настоящата година, когато правителството оттегли бюджета, който беше внесен от служебния кабинет, бяха необходими около 2 месеца, за да бъде внесен и приет нов проект бюджет. Това означава, че ако тръгнем по процедурата, съгласно правилника на Народното събрание, да оттеглим бюджета с решение на Министерския съвет, за което след това е необходимо решение на Народното събрание. Това решение на Народното събрание, след приет на първо гласуване законопроект, отнема поне 2 седмици работа в комисиите, пленарна зала и така нататък. Означава, че 26-та година трябва да влезем с удължителен бюджет, за да може да функционират системите. Това няма да е най-подходящия начин, само и единствено, за да се удовлетвори разбирането, че оттеглянето е посипване на сол на главата на правителството. Затова в разбиране с партньорите от Тристранния съвет и синдикатите и работодателите работи по финансовите параметри, по макрорамката и по предвижданията в приходната и разходната част, които могат с допълнителни доклади да бъдат разглеждани между първо и второ гласуване в парламента. Тоест не е важна формата, важно е съдържанието. Ние искаме това да го извървим по най-възможно ефективен и прозрачен начин, при съобразяване, разбира се, на тези параметри, отвъд които не може да избягаме. А протестите притесняват ли ви? Протестите са белег на демократичност в едно общество. Дотолкова, доколкото протестите имат различни виждания, те не са хомогенни протести, но се опитваме да разберем всеки един от протестиращите, без тези, които, разбира се, протестират за създаването на предпоставки за падането на кабинета, отвъд тези политики, които ние защитаваме. Политиките, които ние защитаваме, пълноправно членство в Европейския съюз, ефективното въвеждане на еврото и съблюдаване на ценностите на картата на ООН, които най-ясно намират изражение в момента в войната в Украйна. Допускате ли ескалация, че може да се стигне до сериозно напрежение? Много ми е трудно да прогнозирам. В края на краищата протестите са също и въпрос на организация. Те са въпроси на заявени искания. Те са въпроси на това доколко потоците, политическите потоци към една пълноводна река биха могли да се обединят в едно русло. Казвам отново, че има много политически оксиморони в исканията на отделните групи от протестиращите, за да може да се счита, че имаме хармонична енергия в една и съща посока. Но тъй или иначе, вие виждате, че основните искания на предишния протест, именно преразглеждане на основни постановки в бюджета, се удовлетворяват и то в диалог с синдикати, с работодатели. Тоест, от гледна точка на търсенето на гражданския мир, правителството полага необходимите усилия този мир да бъде запазен, защото пред страната ни има достатъчно предизвикателства от вътрешен и от външен аспект, за да си позволим в момента да сеем раздор. Бюджетът за тази година заложихте едни 10 милиона за магазини за хората. Какво случва с тази инициатива? Трябва да питате министър Тахов докъде е стигнал структурирането на
това предприятие. С Атанас Зафиров говорихте ли относно притесненията на БСП по отношение на Аз съм го уверил, че няма да има редукция на социалната политика, които БСП е предложила. Възможно ли корекциите, които сега предвиждате с евентуално консенсус с синдикатите и бизнеса, по някакъв начин да разплатят доверието между партньорите в управлението, между те формации, които подкрепят? Ние ще търсим сечението на възможното, което партньорите могат да подкрепят. Господин Желязков, според вас, кои са основните дефекти в бюджета, които трябва да бъдат коригирани? Бюджетът е счетоводство, приходи и разходи, така че ако говорим за търсенето на равновесието между приходите и разходите, които са заложени на параметъра на дефицита, тогава трябва да отговорим на въпроса с намаляването на приходите и увеличаването на разходите при 3% дефицит, какво можем да постигнем. Или обратно, по какъв начин да осигурим повече приходи, без да променяме данъчно-осигурителната тежест. Ако не се промени тази тежест, обаче възможно ли е вдигането на данък добавена стойност тази година? Не, категорично не, защото ние сме заявили, че няма да променяме данъчна тежест и това е ясна политика на правителството. Данък дивиденд не го разглеждаме като промяна в данъчна тежест, защото е насочена само към определени групи, но вие виждате, че има политическа воля и този данък да бъде преразглеждан. Чисто времево как ги виждате нещата? Другата седмица във вторник се срещате с синдикатите и бизнеса, след това какво да очакваме чисто план? Времево, другата седмица изчистваме основните параметри в бюджета, те се устойностяват и с допълнителен доклад, който се предлага на вносителите в Народното събрание, в съответните комисии, в това число здравна, социална и бюджет и финансовата водеща комисия, ще се разгледат отново. Тоест имаме всички възможности в рамките на месец декември да имаме бюджет за 26-та година. Правителството ще отдели ли пари за децата на България и в каква посока ще бъдат те? Правителството отделя необходимите средства, като втората година за майчинството всъщност е с цел да имаме повече деца в България.